Господин Данев, връщате се от среща в Социалното министерство. Има ли решение на кризата? Решение на кризата едва не бихме решили. Ние говорихме за кризата, която има в пенсионната система, която не е настъпила, но е на път да, бих казал, да стигне до такива деформации, че да наруши стабилността и на бюджета на страната ни. Тъй като основният разход в бюджета на страната ни, знаете, около 8 милиарда и половина, са пенсионните плащания. Така че ако нямаме стабилност, финансова стабилност на бюджета на Националния осигурителен институт, ние не можем да кажем, че има финансова стабилност и за държавата. А в момент на очаквана криза и в цяла Европа, това означава разклащане на финансовата стабилност на цялата икономика на Република България. Каква е позицията на Българската стопанска камара? Трябва ли да се повиши възрастта на пенсиониране? Ние не възразяваме да се повиши възрастта на пенсиониране, но преди всичко има достатъчно много инструменти, с които може да се санира пенсионната система и тогава да се пристъпи към увеличение на възрастта, което е неминуемо, като се отчита демографската криза, емиграцията и закриването на работни места. Може би голяма част от закриването на работни места е следствие кризисното състояние и влошаването на бизнес средата. Част от тези инструменти ние ги предлагаме на правителството, които водят първо до повишаване на доверието към пенсионната система, второто до нейното осветляване. В момента тя не е прозрачна. Ако разгледате входа на системата като финансови потоци, входа е част бюджета, част осигурителни вноски, но никой не знае каква част от този вход къде отива. Например, каква част отива в Министерство на труда и социалната политика за осигуряване на неговите служители, включително каква част отива в Министерство на вътрешните работи, каква част отива в Министерство на икономиката и енергетиката, за да се знае входа на системата, от кого се покрива и къде отиват, къде са реалната субсидия, в кои министерства отива и по какъв канал отива. Това е едното, което е много съществено. Т.е. ние предлагаме личните вноски на държавните служители да бъдат вече за тяхна сметка, като да съответно се компенсира тяхното трудово възнаграждение, така че нетното заплащане да не се изменя. Оттам нататък да се отделят в отделни фондове към солидарния стълб плащанията към заетите в сферата на сигурността в отделен фонд, за да се знае какъв е техния принос. Това, което предложихме, също да бъдат внимателно прегледани професиите и длъжностите в тези две министерства, които дали подлежат действително на ранно пенсиониране, дали имат съответната рискова работа или така, както е нарицателно казано, дали работят на терен или не работят на терен, и за тях да бъде променена съответно и възрастта, при която биха могли да се пенсионират. И нещо, което е съществено, което срещнахме също в това отношение, разбиране от Министерството на труда и социалната политика, защото на практика те седят в управлението на Националния осигурителен институт, е да се увеличат с 24% осигурителните вноски на ранно пенсиониращите се, за да може да се покрие дефицита, който има специално в тази част на пенсионното осигуряване. Прави се сравнение с възрастта на пенсиониране в Западна Европа, но всеки забравя за размера на пенсиите там. Няма ли да се стигне до ситуация да работим, но никога да не успеем да се пенсионираме? Сравнението с примерно с една Швеция, хората живеят по-дълго, в една Швейцария живеят по-дълго, но тук има един деликат момент, който всички го заобикалят. За разлика от тези страни, детската смъртност в България е 9 на 100. В скандинавските страни тя е 1%, 1% и половина. Тоест, тази детска смъртност, разгледана в времето, средната възраст в България намалява, т.е. средната възраст за получаване на пенсиите намалява. Проблемът е, който е най-същественият, за колко време се получават пенсиите, за колко, каква е средната възраст на пенсиониране в страната, което е много съществено. Да, средната възраст в пенсиониране в страната, говоря в секторите, които не са облагодетелствани, каквито не без привилегии, каквито са, знаете, сигурността, средната възраст е около 62 години и 3 месеца. За разлика от средната възраст в сферите на сигурността, където е около 51 година. Говоря приблизителни цифри. Но средната пенсия в трета категория труд, за която се говори, фактически всички пенсионери, основната част на пенсионерите, 206 лева, докато средната пенсия в тези, които са по 69 член, т.е. ранно пенсиониране, са 475 лева.
Така че, когато говорим за средни цифри, трябва да ги разделяме за кого са средните цифри. Трябва ли да се премахне класът прослужено време за всички заети на трудов договор? Да, в момент на криза трябва да има такъв параметър прослужено време. Иначе дългосрочното виждане на Стопанска камера, пенсията да зависи само от осигурителния принос. Няма отношение нито възраст, нито трудов стаж. Да. Тоест важно е приносът. Тоест да даде възможност, ако един гражданин желая да внесе изведнъж, да кажем, 5 милиона, да може на основата на този осигурителен принос да получава пенсия. Тоест това е дългосрочното ни виждане, но в период на криза във всички случаи трябва да има и осигурителен стаж и пенсионна възраст. За голямо съжаление, осигурителният стаж, знаете, пенсионната възраст, например, за ранното пенсиониране не важи. Там единственото важи е трудовия стаж. И на практика хиляди заети в сферата на сигурността излизат и замърсяват трудовия пазар, като работят по втори трудови договори, без да плащат социални вноски. Да сменим малко темата. Смятате ли, че реформите в БДЖ имат алтернатива? За мен реформите в БДЖ трябваше да станат много отдавна. За всички случаи те закъсняха тези реформи. Естествено, те не може да не минат без приватизационни процедури. Ние сметаме, че генералното саниране на български държавни железници трябва да мине през приватизационни процедури, които могат да оздравят системата във всички случаи. Но във всички реформите са наложителни, тъй като ние на практика винаги решаваме проблема, като отместваме проблема временно във времето. Тоест сега вече не е възможно да се отмества този проблем. Никой не разсъждава, че голяма част от държавните структури, които работят или на практика управляват кухи обеми, или на практика са в един технически фалит, или не желаят да си търсят вземанията, които по този начин затормозват цялата икономика. Тоест това е едното явление. Държавни структури, които са на практика в технически фалит, каквото е БДЖ, и обратното, пък имаме държавни структури, които кредитират бизнеса, какъвто са, да кажем, Булгаргаз, каквато е Националната електрическа компания, но те не си търсят вземанията. Защо? Защото част от тези вземания са неликвидни и те трябва да ги изпишат като загуба, което в никакъв случай не е здравословно за ръководствата на тези предприятия да кажат, че те се работят на загуба. Ето виждате един много интересен феномен. Как държавните предприятия създават, фактически на практика са декапитализирани, а създават едни кухи обеми в икономиката, което показва, че подобно управление в никакъв случай не е здравословно и затова Стопанска камера винаги настоява да се увеличат, да се ускорят приватизационните процедури, включително за такива структури, които на пръв поглед изглеждат като че ли не досегаеми, като български пощи, за което сме говорили многократно. Да. Включително за карго превозите в държавните железници и така нататък. А според вас ще стигне ли до фалит на дружеството? Аз смятам, че дори да се стигне до фалит, ако трябва да се стигне до един такъв фалит, има достатъчно механизми и инструменти, за да може да се възроди. Не може една държава, която претендира да бъде модерна икономика, да няма железници в страната. Друг е въпросът, че те трябва да санират тези железници, да отидат на ново технологично равнище. Говоря в ново технологично равнище, както по отношение на инфраструктурата, така по отношение на управлението на тези системи, така свързването им с в далеч, може би, бъде в, не по-скоро, но дългосрочно свързане с високоскоростните линии на Европа. България все пак е на едно възлово место и трябва да капитализира своето геостратегическо положение. А за да капитализира това геостратегическо положение, на нас ни трябват добри, високотехнологични железници. Бюджет 2012 достатъчно консервативен ли е, за да гарантира стабилност при евентуален трус в Европа? Нашето виждане, и смятам, че първи говорихме с Стопанска камера в това отношение, че ръста, който се предвиждаше, е далеч на този, който е достижим, е 2,9 на 100. Виждаме, че има една нова корекция 2,3 на 100. Министрът на финанси съобщи, че всички приходи и разходи са сметнати на 1 на 100. Тоест, ако всичко действително е сметнато на 1 на 100, то аз имам определена така стъпка към консервативност. За голямо съжаление, в този бюджет няма реформите, които желаяхме. Няма сериозните реформи и в пенсионната система.
няма сериозните реформи в сферата на сигурността, няма сериозните реформи в образованието, има, разбира се, някаква частична реформа в областта на средното образование, няма сериозна реформа за бизнес средата. Така че тези препоръки, които ни даде Европейския съвет, фактически за 6 необходими реформи, които трябва да бъдат извършени на страната, нямат бюджетното покритие. А да не забравяме, че в период на криза бюджет играе много съществена роля. Защото чрез бюджета, чрез публичните средства биха могли да се правят инвестиции, да се увеличава инвестиционното и промишленото потребление, да се създават работни места. И ако наблюдавате внимателно процесите на кризата, че основният проблем в момента е закриването на работни места. За 2 години са съкратени 320 000 работни места, 22 000 самоосигурени също са прекратили своята дейност. Самоосигурените, това означава, че може да бъдат ръководители на малки и средни предприятия. И 48% от всички предприятия в страната имат вече 0 заети. Така че генералният проблем на България в момента е заетост. А заетостта става, ако трябва да говорим за нови работни места, само с инвестиции. А срутването през последните 2 години на инвестициите в страната показва, че ние скоро няма да излезем от кризата. Наблюдавайте, те са много прости индикатори, които могат да говорят за възстановяване на икономиката. За да се възстанови икономиката, трябва да има 6 месеца поне ръст на инвестициите. Няма ли ръст на инвестициите? Няма нови работни места. И всички палиативни програми, които се водят от Министерството на труда и социалната политика, са само социални средства за поддържане на някаква изкуствена заетост. Днес зърнопроизводителите в цялата страна излязаха на протест заради бюджета, който им беше заявен всъщност за 2012 година. Как ще коментирате? Първото, което да кажа, че действително, ако говорим за някаква революция в селско стопанство, тя е революцията в зърнопроизводството. България постигна сериозни успехи. В това отношение България стане един много сериозен износител на зърнени култури. Сега аз не бих могъл да кажа детайли, да познавам, аз не познавам селското стопанство, все пак ние сме стопанска камера на индустрията. Във всички случаи за първи път българските зърнопроизводители получиха възможността да получават и субсидии от Европейския съюз. За нас, така разбира се, твърде повърхностно да оцениме, проблемите в момента в селското стопанство са в не толкова зърнопроизводство, колкото другите сектори. Като започвате животновътство, млекопроизводство в това число, зеленчуково производство, тъй като България почти от 80 до 84% от тези продукти вече ги внася. Тоест огромният проблем на страната ни е в другите сектори на селското стопанство, а не в зърнопроизводство. Зърнопроизводство в момента, ако бихме могли да говорим за валутен баланс в рамките на селското стопанство, да, те поддържат валутния баланс в селското стопанство, тъй като са един от големите износители в България. Въпреки това, забележката, която Симеон Дянков направи, е, че те не са понижили цената на хляба, крайната. Вижте, има една сериозна флуктуация в цените на зърното. Миналата година цената на зърното поради редица климатични особености, поради лошата реколта в Русия и Украина, които са едни житници все пак на световната икономика, доведе до едно резко повишаване на цените на фактически на всички зърнени продукти, да. Зърнени храни, по-скоро, които бяха вързани по виригата надолу. Тоест тази флуктуация, тази година цените се очакват да бъдат почти двойно по-ниски. Тоест фактически всички производители прогнозират някаква цена и се създават някакъв буфер. Както самия Дянков създава свой буфер в рамките на бюджета, за да може да посрещне изненадващи плащания, така и тези фермери си създават съответните буфери, за да могат да посрещнат колебанията на пазара. Сериозните колебания на пазара прави доста непредвидими реализацията на реколтата за тази година. И до какво ще доведе? До замена на това виждаме една стабилност, може би има в някои други... Има стабилност или малък инфлационен ръст има на цените на горивата. Съответно малък инфлационен ръст има в областта на съоръженията за производство в този сектор на селското стопанство, докато цената на зърното, на всички зърнени култури, почти се променя от 50 до 70 до 100 на 100. Тоест тези флуктуации по някакъв начин трябва да бъдат хеджирани, както се казва на език, на финансов език. И друг е въпросът, че нашата
така заетите в този сектор нямат необходимата финансова култура да хеджират удобен риск. Благодаря ви.